И на пол! Лазай, вообще! Лазай! Аре, мрсни у кухоли тебе! Пим пошли! После когда на огонь, глянула ложь, шарица, стырим бы! Умели! Бешко! Бешко! Гонят на этой школе! Жив ли ты? Да! Давай! Что снова нервно? Помогли ложь! Дам бакшиш. Дам. Мы в порядке. Аре, бе! Аре, тръгвай си бе, че бе! Не се роше. Си тръгнем, бе. Лош. Си седем малко лош. Бето? Лош. Лош. Миш. Лош. Писна ми, писна ми! Мам, едно кокетелче, по твой извор, да те затрудням. И пием и тръгваме. Обещавам. Да, ще ви направя кокетелче, няма проблеми, да. И сега ще ви направя едно кокетелче, сега ще ви направя едно кокетелче. Заповядайте. Благодаря. Само пием си кокетелче и се тръгваме. Но... Какъв този кокетел каза? Кокосов хуй! Да знаеш, кокоса изобщо не се усеща.